Управлявате фирма, но вместо да се радвате на висока производителност, сте затрупани с тромави процеси и проблеми. Не сте сами. Според многобройни проучвания в бизнеса, производителността на труда е около 50%, особено в Източна Европа. А това води до ниска ефективност и високи разходи. Имаме добра новина и тя се нарича IVD Optimization. Какво можем да направим за вас и компанията ви? Анализираме ефективността на фирмата по отношение на мениджмънт, ресурси, процеси, процедури и производство. Извършваме оптимизация на бизнес производствени, операционни и управленски процеси. Предлагаме управление на промяната и прехода, стандартизиране и опростяване на процесите. А ако имате нужда от помощ на следващо ниво, при нас ще намерите услугата Менеджер под наем. Ние сме коректни, прецизни и отговорни. А ако търсите тези качества в партньорите си, посетете уебсайтът ни или се свържете с нас на телефон 088 62 208 24. Повишете качеството си. Спестете разходи.